Здравейте! Трета част на правенето на хляб с квас. Преди половин час месихме тестото. Ето. Ред сега да сложим мазнината. Използвам зехтин. Може да се ползва и олио, може да се направи хляба и без мазнина, но все пак мазнината придава по-хубав вкус на хляба. Една лъжичка прибавяме, не повече. И размесваме тестото по начина, по който го месихме и преди половин час, да се абсорбира мазнината от тестото. Използвам дървена лъжица, може и с ръце да се меси. Аз предпочитам да не се цапам ръцете. Ето. Абсорбира се вече мазнината. В този епизод ще ви покажа как след половин час ще трябва да разтеглите тестото и да го загърнете. Пак може да се използва лъжица, може да се използват и ръкавици. След половин час трябва да направите следната операция. Подхващате тестото отдолу, разтягате го и го обръщате на другата страна. Обръщате купата, подхващате отдолу и го разтягате и обръщате на другата страна. Така е нужно да направите 5-6 пъти, може и повече, който където му стигнат силите. Пак между разтяганията трябва да се покрива с найлон цялото тесто. Ето по този начин. Така, пак да уточня. След месенето, първия половин час прибавяте мазнината, след още половин час правите въпросното разтягане. Минава още един час, извинете, и правим още едно разтягане. След второто разтягане тестото трябва да престои 2 или 3 часа до окончателното помесване. Това е за сега от мен.